Върховната административна прокуратура възложи проверка на ботаническата градина във Варна. Министърът на околната среда и водите и областният управител на Морския град трябва да изяснят обстоятелствата, свързани с правото на собственост върху терена. Проверката е свързана и с погиването на защитени видове растения. Във Върховната административна прокуратура е образувана преписка по информация в медиите с твърдения, че частни лица са заградили десетки декари от ботаническата градина.